В рамките на една година фондът за лечение на деца смени трима директори. Последният, професор Владимир Пилосов, напусна след скандал за забавено лечение на болно дете. От ден институцията вече е с нов – доктор Тинка Троева и с нови очаквания на родителите – да няма забавяне на техните деца. Имаме едно такова дете, то е от Варна. При него се получи забавяне на документите, тъй като то кандидатства за лечение в чужбина, но понеже му е направена трансплантация на стволови клетки и лекарите казват, доцент Калев от Света Марина във Варна, че трябва да се видят резултатите от тази трансплантация, то е с тежко заболяване и когато излезат тези резултати, то тогава ще бъде насочено за лечение в Германия, в случая те кандидатстват. Този случай е обсъждан и със стария директор, но е забавен по медицински причини. Чакали са резултати от изследвания, но не така стоят нещата с друг малък пациент. Друг случай, който е висящ и който специално ще обърна внимание на доктор Троева, едно дете кандидатства за малка частна болница за медицински изделия, да му се направи операция. Фонда обаче не плаща медицински изделия, когато няма обществена поръчка. Това трябва да бъде променено и родителите трябва да знаят предварително, че там, където няма обществена поръчка, фонда няма да им плати медицинското изделие, така че да правят своя избор своевременно. В дневния ред утре са включени случаите на 33 деца, 16 от които кандидатстват за финансова помощ за лечение в България, а 6 за осигуряване на терапия в чужбина. Общо 6 от децата имат нужда от ортопедични импланти, а други 6 от ортези.